Рачо реже риба, голена баия, двама динозаври се разхождали в гората. Единия вика: Абе, ти чули за Некатото и Гого сватбата? Другия отвръща: Да бе, те от времето на баба ми са заедно. Най-накрая Гого се е хванал на това хоро. А като каза баба ти, тя как е с колената? Идеално бяга маратон. Жорката смени глезените таза и главата. Продължили динозаврите да си крачат из гората. От храстите изкача Лили Иванова Милата. Момчета, аз като бях на 5, видях го Жорката пред кино Одеон с букет. И след толкова години ветрове и нощни стражи, Жорката явно е събрал коража. Разбрахме, че връзката на Катето и Гого е видяла много. Динозаврите и Лили продължиха диалога. Припомниха си тия как се запознаха, как Катето попадна в група с двама Нобелови лауреата, как префръкнаха искрите, химия се зароди, как за вечно бъдеще Всевишния звездите нареди. И както сладко си говореха в миналия стих, от храста с гъсти рози скача Аксел Роса Пит. Пичове, аз идвам да пия на ванта на купона, Катя ми изпи от сувиньона 2 галона. Дойдох да правя концерт в София дори, тя се прави и на разсеяна, така и не ми ги възстанови. Заговорили как ще се накажете на тази забава, Лили спира и замислено доста основателен въпрос задава. Абе, те не са ли женени отдавна? Не бе, само с кредит и дете не е забавно. Динозаврите отвръща. И Голден ретривъра го виждам. На Жорката започвам да завиждам. Излязли от гората, стигнали до Дунавската равнина, с къси дълги кюседмици бързат в лява лента. Ухилени глави ехидно се показват от гюрука, тия са правили пари на гърба на чужда мъка. И така се присъединила към нашата дружина жадна ред колегата от денталната медицина. Честно, не ще да съм на мястото на домакина, защото всеки от тия пие къс за трима. В усмивката на Бубито всички ще се влюбите. Буби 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 бу. Буби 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 бу. Буби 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 буби. Сега от името на тази пъстра делегация ще се опитам да опиша цялата ситуация. Катето е шефта тук, това всички го знаят. В Дента Хаус дори стените и се кланят. Къщи като каже Христов яда, хвърлиш ти букулка, той веднага скача, няма хъка мъка. Гого е мъдър, не му трябва утеха. Той знае, че щастието вкъщи в живота е успеха. Тя си мисли, че води, той си вярва, че знае, а всъщност Бубито от дивана вещае. Да си кажем истината и да няма лъжи. Захари решава кой кога ще яде и ще спи. Тия двама охлюва са си намерили черупката, малък сладък пич взеха, че си пръкнаха. От този ден толкова нетипичен, вече Христова ще я наричаме. Сега е време за купона, давай го насам да се лее сувиньона. Днес във вечната любов се вричате, а от цялата ни делегация много ви обичаме! Буби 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 бу. Буби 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 бу. Буби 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 буби. Рачо реже риба, голена баия, рибата му мръдна, Рачо пръдна. Рачо реже риба, голена баия, рибата му мръдна, Рачо пръдна.